кеф, ще отида да изплакна ръчичките там и ще ви разкажа какво имаме. Няма да пресичам от тук, че глобата била много пари, а мен газа ми тук е ефтин. Димитър Пенев. Димитър Пенев. Треньор български, футбол, бивш национал, 20 век. Футбол. Това са хора, които... Благодаря. I'm trainer България. Димитър Пенев. Bye. В момента в Бостън ме използват като атракция да се снимат с един велик треньор български и тези момченца бейсболистата. Тук Христо Стоичков научи първите си последни думи на английски език. Тук 94-та година беше жега, даже още по-топло от сега и толкова беше топло, че тогава Боби Михайлов каза защо съм я сложил тази коса. Значи искам да ви кажа good morning, good afternoon и how do you do? Искам да... Момент само пак. Ало? Да. В Бостън съм, бе. Не на Бостана. Да, захлахте ли ягнето умировене? Аре, бегай да лети, плесне тебе два шимара са, че давам интервю. Да, още малко си поиграйте.